Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя дом. Щастлива съм да ви приветствам на този светъл празник. Честит празник! Бъдете много здрави, бъдете сплотени, обичайте се. И наистина да си пожелаем една значителна промяна в нашия делник и дано нещата скоро се нормализират. Аз и моята семейство сме добре, добре изкарваме празниците. Разбира се, оставаме с надеждата, че съвсем скоро вече тази ситуация ще приключи и ще може отново да имаме срещи с вас. Това изключително ми липсва, въпреки че голяма част от проектите ми така лични, като песни, като замисъл се осъществяват. Много ми липсва този заряд, който ми давате. Радвам се, че песента Сребро се лее, така получава хубави отзиви, често ми пишете и това ми прави безкрайно щастлива. Знаете, че тази обратна връзка е безценна за нас, артистите. Планувам също така да заснема едно ново видео за Folklore TV. Надявам се песента да е отново различна и приятна изненада за вас. Въобще имам толкова много идеи по отношение на нови песни, на нови проекти. Надявам се съвсем скоро, доколкото ситуацията позволява, да може да ги осъществим. Бъдете здрави, пазете се, останете с надежда, всичко ще се нормализира, отново ще бъдем заедно, отново ще се хванем за ръце и ще запеем прекрасната ни българска песен. Обичам ви! Настоя се!